звъни, че съжалява и савай. Тялото и масно, пипа си го ватно. Баща ма зажува, вика нещо ми е жадно. Аз си викам, знаеш какво, знаеш ли няко място? Някъде къде ще прави секс много бясно. Ой, бране, отивам някъде, където няма други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора. Отивам някъде, където няма руни, люби, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора. Нещо сте изморени. Усещам, че сте изморени вече. Не сте вечеряли ли? Не сте закосвали ли? Не си ли вечеряла, душицо? Гладна ли стоиш? Това ли е най-шумното място в България тази вечер, Севлиево? Имаме ли гости тази вечер, които са от друг град, които не са от Севлиево?